Здравейте, приятели, добре дошли в новото видео. Мисля, че знаете кой съм. Ако гледате това видео, ако не знаете, казвам се Георги, каналът е Гого и днес сме в Турция. Изненада! Искам само тук да спрем и да се насладим на толкова много наргилета. Всяко едно от тях е готово да бъде изпушено и най-вероятно до вечера ще пушим едно подобно. И се надявам, че ще е по-различно от България. Не, че в България са лоши, обаче тук все пак наргилето произхожда от този тип страни, така че се надяваме да е нещо по-яко. Diabet X. Are you for real, bro? Тишо. И познайте какво друго. Ти кафе. Това да ви напомня на нещо? Unsubscribe from T-Series fast. Запали, тази песен не аз знам, обаче е на български в Турция, в Истанбул. Брутално. Чалга. Магазин за перилни препарати в Истанбул. Човек, аз я знам тази песен, какво? Значи не намерихме никой българин до сега тук, но влезнахме в първия магазин и Има това. това. Гледай сега, в магазина на T-Series има българска чалга. Това е много добър България на кликбейт. три морета. България навсякъде, брат. Плаза! Айде, плаза! Да се раздадем тази вечер. Купуваш си пакетчета салфетки в магазина и там ги изхарчваш. След няколко часа в Истанбул си накупихме супер много сладки работи и сега ще ги ядем. Така да по-скоро вече ги изядохме, но вие сега ще гледате как ги ядем и ще чуете нашите впечатления. И мисля, че беше супер вкусно, обаче мисля, че получавам захарна болест, което не е много добре. Така че не прекалявайте с сладките, защото не е добра идея човек да прекалява с сладки. Да, отидохме до магазина и решихме да кажем на продавачката: абе, може да ни сложиш по едно парче от всичко, и тя беше лек. Искаме това зеленото, което прилича на... Това знаеш какво прилича? Прилича на това от Шрек, от блатото. Не мирише на нищо. Чакай. Какво мислиш? Това е гадно. Пуснам блато. Както казах. Ил. Дай ми вода. Къде е водата? Имаме ли вода изобщо? Имаме там в хладилника някаква вода, не знам. Това е хладилник какво? Да, верно. Има вкус на някакви подправки. Вкус на подправки? Какво? Това не е ли сладко, е, човек? Да. И аз така мислех, смисъл. Сега. Nestle, имам вода на Nestle. Не знам, пише Nestle Pure Life. Не отхапвай толкова много. Чакай. Уау. Опитвам се да си мисля, че е просто различно, а не е гадно. Обаче просто е гадно. Някакво слано. И да не го изядеш цялото. Който и да избереш. Значи вече пробвахме с нещо зелено. Добре, сега пробвахме зелено. Пробвахме зелено, нещо значи това не е зелено. Това прилича на баница. Но по-добре. Да. Определено. Искам и аз. Пробвай. Това по-сладко е, наистина, смисъл, това вече си има вкус на баклавичка, стандартната баклава. Значи няма орехи, има само кори, де факто. Няма кори и захар. Мисля, окей. Що пък да не е окей. Дем. Това. Пак е зелено. Човек, защо всичко е зелено? Имам чувство, че всички са с едни и същи подправки, само да са с различна форма. Защо винаги изтеглям най-късата клечка? Мисля, че това беше най-късата. Какво е това зеленото? Не знам. Лакрили. Някой ако знае може да каже, обаче да, смисъл. Не сме ние двамата. Аз не мисля, че искам да го пробвам, дори аре оставя го така. Пробвай го, що? Не знам, не изглежда вкусно. Кое продължаваме? Те всички са еднакви тук. Избирай си. Не са еднакви, имат различен вкус. Добре, това искам, значи. Да продължим с нещо по-зелено. Зелена баклава. Не знам как се описва това. Изглежда, че има някакъв друг пълнеш, освен другите неща, които ядохме до този момент. Значи до сега ядохме само зеленко и само кори с захар. А сега това е зеленко с кори с захар. Нали предишно беше зелено с кори с захар? Но има нещо друго черничко такова.
Това е лукум, май. Да, схад. Искам и аз. Да, схад. Това наистина е по-добро, човек. Много добро. По-добро от другите. Има наистина лукум. Аз мисля, че си въобразяваш, защото ти по принцип... Аз по принцип съм си малко делюженал, нали, и просто не става, не мога да преценявам нещата. Окей, next one. Мисля, че това е последното. Това май са кори с захар и орехи. После си представям това апарат, че е целия в захар, но няма никакво значение. Дами и господа, мисля, че открихме това, което търсехме. Да, това с орехите беше уникално. Наистина е супер вкусно. А това беше част от лявата ръка на децата на Шрек. Зеленкото първото. Част от лявата ръка. Беше гадно. Лукум. Къде има лукум сега? Къде е лукума? В този лукум има шоколад, фъстъци, лукум. Май е добро. Това е най-доброто до този момент. Може да не го изяжеш. Това наистина изглежда вкусно. вкусно. Какво да грижа, да го грискам? Да, както аз го грисках, така и ти. Има вкусна череша с фъстъци и кокос. Може ли да го сравниш това с нещо от България е така? Реално се доближава до нашия лукум. В смисъл повече отколкото това се. Това е по-различно. Това има вкус на сникърс. Мек сникърс. Това е добро, просто е различно. Иначе е много вкусно. И последното нещо, което ще ядем сега е... Освен това да е. Това е вкусна водка с вишна. Да. След всичко сладко имам чувство вече, че не усещам нищо. На мене ми е лошо вече. Боли ме го. Това не е добро. Сетете се сега за най-вкусните сладки на баба ви. Свалете го това с 2 или 3 степени и ще получите това. Basically, това е. По-добри са. По-добри са от на баба ти сладките. Баба не прави сладки. Как можеш да обиждаш баба ти? Баба не прави сладки. Баба няма YouTube. Баба ти няма да разбере, че я храниш така. Няма храна, просто ти сладки са по-добри. Ти мразиш баба си. Окей, стига толкова храна. Искам да кажа, че прекалявам. Чао.